Колеги, добър ден. Добре дошли на пресконференцията на старши треньора на ПФК Левски, господин Стойчо Стоев, преди предстоящото домакинство с Марек. Господин Стоев е на разположение за вашите въпроси. Предлагам да не губим време и направо да започнем. Бенете. Господин Стоев, вярвате ли в перфектът за последния редовен? Сега не искам да се разпростирам да говоря за други неща, които не касаещи нашия отбор, макар че косвено ни касаят. То е ясно, но в края на краищата, за да стигнем до тук, и ние сме си виновни, ни би трябвало да търсим причините в така, основно някъде другаде. Сега, каквото и да стане, така, отборите, в края на краищата, те си знаят за себе си какво иска да постигнат в това първенство. Господин Стоев, трябваше ли тези два мача да бъдат първи на същото време? И това по някакъв начин ще повлияе ли на фертвей? По принцип за мен трябваше да бъдат, тъй като все пак касаят по някакъв начин и двата отбора. Говоря и Ботев, и Левски основно. Така е решил футболния съюз, така ме е направил. Излишно да го коментирам. Колеги, въпроси? Има ли опасност играчите да виждат малко повече за това, което ще случи в Пловдив и да това да ги разсеваме? Еми аз по принцип още ония ден им казах, че края на краищата ние си имаме матч с Марек, който също е важен и да не се стига до там този матч по някакъв начин да се игнорира, тъй като все пак на този етап си е важен за нас. Така, надявам се да са ми чули добре. Тренират сериозно. Това е наистина тренират. Ясно, че настроението е по-минорно, нормално е. Но пък наистина тренират сериозно. Да. Вие само казахте, че настроението е по-минорно, но говорили сте вече така и с спортни директори, и с играчи, за евентуално най-лошия за Левски сценарий, който тук на тъмпайте. Сега ще кажете сигурно, че мислите само за матча с Марек, но няма как да говорите и да не и за нещо, което след това евентуално следващия матч, който най-вероятно може би пак с Марек. Еми, от понеделник си почваме все пак. Има два матча. Единият е нашия с Марек, другия Ботев с ЦСКА. Нека да мина двата матча и след това вече така ще говорим. Зависи коя щетица се намираме. Така, например. Вие сте тренер от доста дълго време в практика. Има ли сте случаи, в който един отбор да не се хвърли достатъчно на съперник? Има го, то го има постоянно. Ние по принцип го виждаме даже западни матчове. В интерес истината си вижда това като някаква тенденция. Аз затова казвам, че всеки отбор си преценява в дадения матч до каква степен да е сериозен към самия си матч. Аз не мога по никакъв начин да бъда съдник на който и да е отбор. Той си излиза и си знае какво си гони и какво си иска. Затова не искам да коментирам другите отбори. Въпрос, колега. Канал 3 пак, да. Ще доведе ли едно евентуално навлизане на Левски шестица до разпад на отбора, някои чужденците да пожелават да напуснат? Дайте да не говориме преди да се е случило като факт. Наистина, за сега нещата върват натам, но все още не са се случили. Да мина тези два матча вече понеделник. Така ще бъдем по-конкретни и по-обстойни. Бенете. Тежко ли е, когато съдбата не е плаща? Е, тежко е, разбира се. Как да не е тежко? Ако кажа, че всичко е окей, значи това да ви излъжа. Неприятна ситуация, неприятна ситуация, но пак казвам, в края на краищата, за да стигнем до тук и ние сме си виновни. Бенете отново, да. Проблеми преди мача с Марек, преди бойството? Не. Здравословно, така всички вече са здрави, което е добре. Което ми дава пък... Естествено, на мен по-голяма така вариативност за състава. Здраво ли ще бъде за футболисти, щаб, ръководство на Левски да стиска пауза за ЦСКА? Не съм се замислил. ЦСКА по принцип трябва да играе да стане шампион. Той трябва да играе за себе си. Това е основното, ако иска да стане шампион. Тъй като... Аз съм бил от другата страна в отбор като Лудогорец и знам, че ЦСКА, ако изпуснат, а те постепенно изпуснаха доста неща, доста точки
И ако изпуснат и този матч, по-натам ще им е изключително трудно. Канатри. Господин Стоп, как ви се струва възможността и слуховете публиката на ЦСКА да прекрати матча, ако червените са на път? Ами не знам как да го коментирам, да ви кажа честно, защото това пък ми се струва супер ненормално. Публиката по някакъв начин да повлияе на, така, на резултата. Но пак в България живеем, всичко е възможно. Но предполагам, че надали до там се стигне, тъй като все пак, каквото и да си говорим, тук би трябвало сме все пак някаква законова държава. Да знаят, че този матч и самите органи наредят, че този матч е по-сериозен, по-опасен като ексцес и да вземат нужните мерки преди това. България.